Не забравяйте, колеги, че вие сте продукти сега и не трябва да говорите. Точно така. Както виждате, уважаеми зрители на Gplay TV, всичко е на промоция. Само в сряда, само от 19.00 ще получите мен на абсолютно промоционална цена, а разбира се, в подарък ще получите Мария и Стаки, а в комплект заедно с мен ще получите и, разбира се, Мит. Освен това, в промоцията ще бъдат включени и едно страхотно ревю на това бебенце, наречено Форис 2735, който е един страхотен... Ти си продукт, трябва да мълчиш. Един страхотен геймърски монитор, който наистина предлага най-яките неща. Освен това ще видим други готини неща, а именно едно зарче. DICE Plus се нарича то, но повече ще разберем за него от Мифи. От този продукт пък ще разберем други подробности за друг продукт, той се нарича клавиатурата на рокът Риос. Риос, дава яко Риас. На гейминга. И такива някакви готини неща. Общо взето, много тежко сме се насочили към хай-тек нещата. А пък за тези от вас, които всъщност не ги интересува нито монитора, нито клавиатурата, нито до DICE Plus, точно така, ще имаме едни около 30 минути, в които ще си говорим с най-новия член на нашия екип за аниметата. Мега сцепените неща, баце. Затова гледайте всичко на промоция, само в сряда, само на 19.00 часа, само на канала Gplay TV 1. Който разбира, тук се спира, нали така? Вие сте продукти. Ти си продукт. Затова мълчиш. Затова, уважаеми зрители, Gplay TV 1, най-добрият пазар за гейминг в България.